Добре, време за география. Добре, кой може да ми каже какво е водно количество? И без вас двамата, защото вие знаете, че ще кажете нещо тъпо. Водно количество е обемът на водата, която преминава през напречното сечение. Точно така. Добре, и последен въпрос. Какво е речен ток? Без вие двамата. Ама ние как ще изкараме 6? Лесно няма, вие сте тъпи. Вие па не, вие последно, че сте. Ей, сега ще прибия. Речен отток е количество вода, което ежегодно се пренася от реките в даден водосборен басейн. Правилно. Ела ми тука, бе. Не, втасах. А ти имаш 6 моето момче, ако не си забелязал. Супер.